Сюжетната поредица Сянката над каменната пейка е история подходяща за най-критичния читател детето. Четрилогията на Мария Грипе включва книгите Сянката над каменната пейка и Белите сенки в гората, Деца на сенки и Скривалище на сенки. Главният герой е Сянката, която крие зловещи тайни. Тя е безплътна, но опасна. Действието се развива през 1911 година. 14-годишната Берта живее в малък град заедно с родителите си, брат си и сестра си. Един ден в дома им постъпва нова прислужница на име Каролин. Тя внася нов живот в скучното им ежедневие на заможно семейство, което живее доста затворено. Никой не остава безразличен към силното й присъствие. Децата я е боготворят, родителите са удивени от трудолюбието й. Освен обаче ведро настроение и разнообразие, Каролин внася в монотонния живот на семейството и смут. Тя не се свени да повдига въпроса за мястото на жените в обществото, за равноправието между половете, не се бои да опонира на възрастните и да им показва къде грешат. Изобщо, Каролин е момиче с мнение. Тя обаче изповядва на предничеви възгледи, които не намират почва у заможното, но доста консервативно семейство на Берта. Миналото ѝ е забулено в мистерия. Никой не знае от какво семейство е, как е живяла, защо избягва да говори за себе си. Впоследствие се оказва, че Каролин и Берта са сестри. Имат един и същи баща. Двете момичета изпитват силно желание да се сближат и заминават заедно за загадъчен замък на име Розов Дар, където наява излизат още тайни от миналото на Каролин. Коя ще се окаже Каролин и какъв е бил нейният живот преди да попадне в семейството на Берта, ще разберете, ако проследите историята в сюжетната поредица «Сянката над каменната пейка».